сутрин рано падат ниски температури, а през деня е топло. И всяка вечер се образува конденс, който полепва по розичката и при това положение маслото, което е в розичката, тук вътре в нея, в венчелището, е с най-добри качества. Тази година малко по-рано почнахме, и други години има от такива. Около 2000-та година също са почвали на 2 май. Тая година долу-горе по това време почнахме там. Около края на април, 1-2 май, понеже беше по-топла пролетта. Но и такива години е имало и преди. По принцип са нужни около 3 тона розов цвят, за да се получи 1 кг розово масло. Тази година това е малко по-добро и резултатите са значително по-благоприятни за производителите. Поради топлата зима и всъщност много топлия март месец, пъпките започнаха много рано да цъфтят тази година. На някои места в средата на април, но около 20-24 април започна истинското розобране, което е около 3 седмици по-рано от стандартните години. Не само върху розовото масло, върху прибирането на розите, а върху всички растителни съобщества, климатичните промени имат съществено влияние. Ние направихме справка в нашия архив от 87-ма година на миналия век до настоящия момент. И за станция Казанлък установихме, че активно, нали, масовото настъпване на цъфтеж, т.е. периода на розобер, е бил в периода между 10 и 20 юни. А вие говорите, че ние днес имаме вече розобер, което означава с един месец по-рано. В времето, в практиката се е наложил един друг термин – смекчаване. Смекчаване. Тоест, ние трябва да се нагаждаме към времето, а не ние да се опитваме да променяме времето.
Опитите да се променя времето е много рискова дейност.